така наречената 35 годишна доминация. Твърди се за доминация от тогава, но това може би се разчита най-вече или на къста памет на хората, или най-вече на това, че повечето заинтересовани в момента от материята може би са родени в края на 90-те години, началото на новия век. През 90-те години как изглеждаше най-вече дербито Левски ЦСКА. Тогава билетите бяха в свободна продажба. В началото, веднага след промените 89-90 година, вече роти не можеха да бъдат организирани и пращани да подкрепят армейският отбор и се забеляза един нормален, логичен отлив и несигурност какво ще се случва там. И за това да се говори, че от 35 години има някаква организирана и сериозна фракция или поддръжка е меко казано нелепо, рехаво меко казано. Друг кадър от матч средата на 90-те, виждате по екипите на Левски най-вече може да се ориентирате за кога става въпрос. Това е кадър от същия матч. Това е на Герена. На Герена матч Левски ЦСКА 1-0, в който Левски побеждава, мисля, че 96, ако не се лъжа. Левски ЦСКА дерби, виждате ги пак къде са до гедове. Това е финала за купата 5-0 при 0-3. Виждате пак, дори сектора не е пълен. А и все пак може да подходим снисходително към тази цялата инициатива, защото това все пак са хора, които смятаха, че са наследници на АС-23 и искаха преди 2 години евентуално да празнуват 100 годишнина. Се покланяше пред Б сектор, уникална сцена и картина, пак пълнен с левскари матч. И има един матч 83, ако не се лъжа, има кадри в YouTube на стадион Българска армия. Левски отбелязва гол и се вижда как видимата част от сектор Г на екрана скача при гола на Левски, така че още от преди това не е било нещо по-различно. Янчев. Чавдаров, Сираков, Зайцев е далеч от нас на терена, до бялата линия, извън терена по-точно. Там му оказват лекарска помощ. Вярвам, че бащата треньорите на двата отбора, резервните състезатели. По време на разговора на Николай с Краси Кушев бе, че напусна голмайстора Стоилов и на негово място вече ветерана в състава на Левски Красимир Коев с номер 13. Публиката има основание да скандира името на Краси Коев, тъй като това е един футболист, който се завърна в Левски
последен сезон игра в Доростол Силистра с ясното съзнание, че ще бъде Още около 4 минути и половина до края на първото продължение. Вече без съмнение умората започва да тегне на футбол. Това е нормално. Кражба колко може и това е. What the fuck?